Thanks for calling Alive and Well. All of our agents are currently busy. Please hold. Your call is very important to us. You are caller number 5. Sie weiß. Elena. Die neue Pflegerin meines Vaters. Питахаме на интервюто, вярваща ли съм. Бисто глобиш? Я. Казах да. В какво вярвам, този въпрос повече ме затрудни. Бисто глобиш? Я. Сигурно е по-лесно да вярваш нещо древно. Бисто глобиш? Я. Куч. Като гръцките богове, например, и че те управляват света. Виж какво, сега е края на срока. Оформят им оценките. И като я съжалят, могат да и вдигнат с една единица. И всъщност няма голямо значение. Всъщност за всички е все тая. Мама, ти чуваш ли какво говориш? За мен не е все тая. Веднага да отидеш при класната и да й кажеш, че детето и мамо, чуваш ли? Ало, ало, не чувам. Ало, ще затварям. Мамо, веднага да отидеш при класната. Чуваш ли? Мамо! Unacceptable. You went through their personal property. You know how pissed off the daughter is? You're lucky we got you a second chance at all. Аз намерих парите в една кутия от очила, докато чистих прахта от книгите в библиотеката на господин Цундер. Ами да, аз казах на дъщеря му, че ще ги оставя в кухнята и като дойда просто да ги вземе. That's your excuse. Dusting books. Who the fuck dusts books? Разхождам се из полетата.